Vendégem Polgár Judit, a sakktörténet legjobb női sakkozója, a magyar Szent István renddel kitüntetett. Която ни обгръща и която обгръща нашето съзнание и въображение. И в този смисъл тази книга е наистина много силна. Самата книга като стилистика също е интересна, защото тя прилича на мен лично ми прилича на все едно някой е събрал